Какво ще готвиш, Андре? Днес ще направя едно от любимите ми ястия в сезона на ягодите, заляти с топъл ванилов сос. Сега мариновам със съвсем малко кафява захар, да дадем един леко карамелен вкус на ягодите. Оставяме ги. Сложил съм си млякото тук с шушулка ванилия. Сега ще извадим шушулката. Тук съм разбил 4 яйца, на половин литър мляко, 4 жълтъка, 20 грама нишесте, 100 грама захар, сладкарски крем, крем патисие. Аз го правя като ванилов сос сега. Разбиваме както правите застройка, захарта, нишестето да се разбият. Наливаме ги, а сега оставяме на тих огън да кипне. След като кипне е готово. Реално нишестето сгъстява яйцата. Бъркате постоянно, за да не загори. Вижте как се сгъсти. Готови сме. Ние по принцип в ресторанта го минаваме през сито след това. Вкъщи може само с пасатора. Ето виждате, стана приятно и кремово. Ягодите са се мариновали. Слагаме ги по средата на чинията. Зависи колко, аз много обичам ягоди. Ще нарежа малко мента, малко върху ягодите. Заливаме с соса. О, вижте, супер. И сме готови. Видяхте, пак много бързо, една много бърза рецепта с ягоди и ванилов сос.